Още нагоре. И нагояла. И коя буквичка стана? На Ники. На Ники. Я опитай да напишеш числото 1. Една така. И това е числото. Нещо такова. Друга буквичка искаш ли да напишеш? П на мама опитай. Искаш ли по-мама? Една. Така е на мама. Хоп. И отгоре ги свържи. Добре, стига толкова. Това на мама. Вали, малко доста надраскана стана, мами. А я опитай на охлювчето. Това на охлювчето. Добре. Друга искаш ли да напишеш? Не.